Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV Playground. Здравей, ти беше минала седмица на X Factor. Да. Как беше? Ми, страхотно. Познава се с Богомил? Да. Приятелихте ли? Да. Така ли? Да. Добре, ти беше с нея? Да. И хареса ли ти на теб? Много. Кого ще поздравите днес? Ами, ще поздравя... Ами, добре, измисли го, чакай да я питам. Да. Готова ли си? Не. Добре, ти? Ами, нея, 35 и цялото 35-то. Аз ще поздравя нея и 5-ти и 6-ти клас на Дори Стенди. Hotspot.